Тук съм пред Еленики и приятели. Искам да направя малко видео за много хора като мене, които внасят пари през банкомата, защото бехме принудени да го правим през банкомата. И на мен в началото ми се струваше трудно и викам, ще се объркам, а като го направиш на два пъти и нещата стават. Ето първо вкарваш си картата. Да. После си избираш номер на езика, който искаш. Аз ще предложа в случая английски, че ми е по-лесно. Важното парите да са ви подготвени и да не са със ъгълчета и да изправете ги. Вкарваш си кода естествено. Чувате как пилка. Така. След това отиваш на депозит. Е тук долу в ляво. И там вече избираш допълнително дали да е кеш или дали да е чек. Аз избирам кеш. И ти се отваря долу прозорчето. Всъщност избираш къде да го сложиш в картата, нали? И си слагаш паричките долу през слота, той си ги дърпа. Ето. Брои си ги. И изчакваш няколко секунди, ще ти даде избележка. Първо трябва да потвърдиш, че това са пари. В случая сложих 100 евро. Трябва да се потвърди, че ето ги 100 евро. Пиши ми го тук отдолу. Натискаш Accept. Приемаш. И това е всъщност тук. Изчакваш в момента да си вземеш бележката. Дърпаш си картата и приключваш. Нищо сложно, но човек като го направи веднъж